Много Vice City вайбове, много е добро да ева. Мале, направо ще си глътна езика, казвам ви честно. Ами какво ако всъщност GTA 6 се окаже едно голямо разочарование? Leaked GTA 6 gameplay looks so underwhelming, bro. They deadass waited 10 plus years for Red Dead 2 with cars. Man, I just watched the GTA 6 leaks and this game looks like shit. Probably gonna fail. Но преди още да сме успели да се докоснем до нея, започнаха да изтичат различни клипове от играта. И ако ги погледнем без никакъв контекст, то нещата изобщо не изглеждат обещаващи. Днес ще разгледаме няколко причини защо играта може да се окаже провал и също така ще разгледаме няколко причини защо играта може да се окаже всъщност доста добра. Защото може би най-големия проблем не са самите Rockstar, а ние. През 2013 година Rockstar Games пускат GTA 5, една от най-играните им игри някога. И до ден днешен бива играна от милиони души. Но това не е най-шокиращото нещо. Играта слага толкова висока летва, че в момента е доста трудно да бъде надскочена. Но де да беше само това. Имаме и над десетилетие чакане, което изобщо не е малко време. Това създава предпоставката, че Rockstar са имали достатъчно време да надградят това, което е GTA 5 и то многократно. И сега ние очакваме много нови механики, уникална история и точно тук идва един от главните ни проблеми. Защото когато чакаш толкова много време за едно нещо, ти очакваш нещо вече невероятно. И точно това е един от най-големите врагове на Rockstar и естествено нашият. Но тук има и друга страна, а именно парите, които са вложени в играта. От доста време насам се говори за това, че Rockstar са имали бюджет над 1 милиард долара, като това не е официално, не е потвърдено, но най-вероятно е така. Това са почти 4 GTA 5, създадени от нулата. И според мен това е една от причините да сме една идея по-спокойни. Защото когато сравним този потенциален бюджет с някои от другите им предишни игри, те няма какво да спечелят от това GTA 6 да бъде провал. Нали така? По-добре е да разгледаме следващата точка. Преди няколко дни в интернет се започнаха да се разпространяват нови клипове от GTA 6. В тези клипове можем да видим различни нови механики, нови превозни средства и нови интересни герои. Нека да не се лъжем. Ако повечето от вас са видели тези ликове, то това не е, със сигурност не е играта, която всички очакваме с нетърпение. За съжаление не мога да ви покажа много от тези неща, тъй като най-вероятно YouTube системата ще ми свали видеото, но ако сте любопитни, може да потърсите Twitter, тъй като част от тях са налични там. Но има нещо, което трябва да се знае. До това, което те имат достъп, най-вероятно е ранен билд от 2023 година. Като това може да обясни доста от нещата, но нека да запомним едно. Ние не гледаме GTA 6 от 19 ноември, която се очаква да излезне. Ние гледаме момент от разработката на играта. Като това дори до някъде е позитивно нещо. Ако са добавили толкова много детайли в ранния билд, то представете си във финалния колко много повече ще има. Което може да превърне ликовете от лош знак в добър такъв. Но няма как да сме на 100% сигурни. Освен ако не сме някой от разработчиците на играта. Което ме навежда на мисълта, че трябва да преминем към следващата ни точка. От 2013 година насам Rockstar претърпя доста промени. Част от хората, които са работили по GTA игрите, които ние знаем, вече не са част от Rockstar Games. И това неизбежно поражда въпросът: същия ли Rockstar ще разработва новата игра, който е разработвал и предишните такива? Имаше притеснение на доста американски ютубъри поради факта, че новото съдържание, което получава GTA 5 онлайн, т.е. мултиплеера на играта, не е същото каквото е било преди или като цяло GTA Story мода. Има също така притеснения за това, че ще се махне корена
на играта, а именно расизма. What's up, fool? Who you calling a nigga? No, I'm not calling nobody a nigga. Wait, what the fuck? Тъй като расизма в GTA е доста ключово нещо. Тук трябва да знаем, че GTA Online и GTA 6 не са едно и също нещо. Напълно различни екипи са виновниците за разработката на едното и на другото. Така че това остава по-скоро като въпросителна, отколкото доказателство, че GTA 6 ще бъде лоша. И точно тук идва момента, в който трябва да извадиме най-тежкия аргумент, а именно Red Dead Redemption 2. Истината е, че повечето от хората, които са работили по Red Dead Redemption 2 в момента работят и по GTA 6. GTA 6 не започва официално разработката си, докато те не приключат с официалното пускане на Red Dead Redemption 2. Това в момента се води една от най-добрите story mode игри на Rockstar Games. И като цяло имаме огромен отворен свят, имаме огромно внимание към детайла и уникална кинематографична история. Това е последното им голямо синглплеер заглавие. И Rockstar доказаха, че винаги могат да надградят над това, което са направили и да ни предоставят една уникална, буквално masterpiece игра. Тогава защо сега да очакваме да забравят как се правят игри? В крайна сметка, не можем да сме сигурни дали GTA 6 ще е masterpiece или пълен провал. Но знаем едно със сигурност. Остана супер малко време. Аз лично мисля, че GTA 6 ще е доста интересна, пълна с контент и екшън игра. Или поне така се надявам. Но след всичко, което чухте днес, вие какво мислите? Ще бъде ли играта, която всички очакваме, или очакванията станаха твърде високи? И нека да не забравяме, че остава по-малко от седмица, докато видиме малко повече от играта в ексклузивното предаване на Netflix. Ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала, тъй като едно такова видео отнема доста време да направя. Харесайте и споделете с приятел, за да разберем наистина какво всички мислим за най-голямото събитие на годината. Благодаря ви, че гледахте и до нови срещи. Чао!